Така, първо искам да кажа, нито един от тези двамата не плаща данък обществено мнение, какво мислили хората, кой на какво е играел, чалга, ама те били танцували на не знам си какво, не знам си какво. За тези, които не знаят, Новак Джокович и нашия симпатяга Григорчо направиха благотворителна среща в София и за този диджейчо, където аз не съм го чувал, Роберто, не знам си какъв, къде са направи на голяма работа. Джокович вика, 2 часа, вика, съм на терена тук да забавлявам хората, вика, пусни ми моята песен "Луда по тебе". Какво по-хубаво за България от това? Нашия чукундур, защото май не слушал чалга или там не знам си какво са направи на голямото газет там с тея такова, вика, но, няма да пуснем. Евала и прави на камелийка, после на дискотеката, като се събраха, направи шоуто на симпатягата, на тебе, вика, в корта, вика, там в София, не ти пуснаха тая песен, обаче, вика, аз специално съм дошла, за да ти я изпея. И направо ми напълни душата. Евала, което за нея прекрасна вечер са си изкарали момчета, за което още повече им се наслаждавам, че не обръщат внимание, защото Григор естествено знае, че този клип ще обиколи света и че примерно, нали, те били танцували на чалга, ама не знам си какво, вижте какви са, бе, хора. Ви, защо сте такива хора, бе? Абе, всеки може да се забавлява на каквото си иска, за какво е ти вашето такова, бе, хора, мислени и това, бе? Аз направо не мога, защо сте такива, бе? Те били такова челгари, абе, който душата му харесва на каквато си иска музика, ще танцува и такова, не плащат обществено мнение за вашето, защото много важно, защото вашето мислене. Вашето мислене за тях е изключително много важно, те заради ще обърнат внимание и повече няма да танцуват.